На къде ще го фърляш? Аз първо ще го покажа да се види от ръка. Готов ли? Да. А? Давай, аре, снимам това. Вижда ли? И те ще го фърля да пазят ръцете ми. Вижда ли? Ай, давай. Да, за много близо. Давай. Видя ли? Да, бе. Сега е черничката, ама тя се спира, маме. Пък ти бялото се спира. Що? Аз съм мисля, майка му е те стана, да не сега без жеките да я фърля. Лампата като дораха, много искаха да видят какво правим до наварника, обаче нямах кружка, отидат. Фърляйте, оплаш се край. Пък той се спира. Не знам, ме, човек, дали фащам нещо. Чай, бе. Как е да я покажа. Да не кажа, че от те са унгарските. Да не кажа, че от те са унгарските. Ще каква фигура има главичката? Дай. Ау, излезе, брат, едно кистеняло. Не, само ти да ни излезе. Аз ти казвам да говоря. Снимай го и без Мари. Чай да я фърля пак. Чакай. Куко. Давай. Трябва да се... Това да го фърля ли пак? Давай. Ето искам да го фана и да... Ай, давай. Няма ни са такова нищо, е сякаш. Чай да